Знаете ли, че в трапезата на бъдни вечер не е просто вечеря, а ритуал? На бъдни вечер традиционно се събират цялото семейство, за да отбележат празника. Вечерята започва след залез слънце, а трапезата трябва да е постна, символизираща скромността и очакването на Рождество Христово. Задължителните ястия включват питка с паричка, която се разчупва от най-възрастния в семейството, а паричката носи късмет на този, който я намери. Сърмите с ориз символизират изобилието и плодородието. Ушавът от сушени плодове напомня за сладостта от живота. Бобът яхние е традиционно ястие, което пък символизира богатството. А чесънът и орехите предпазват от зли сили. Трапезата трябва да се нарежда върху слама, което напомня за мястото, където е роден Христос. Старейшината в семейството къди трапезата с тамян и никой не трябва да става от масата по време на вечерята. Естествено, най-напрегнатия момент остава търсенето на паричката. В нашето семейство винаги започва с невинното бъркане и накрая кой я изяде. Бъдни вечер е повече от празник. Тя е символ на единство, обич и надежда. Бъдете смирени и щастливи. Весели празници!